Златю Бояджиев "Портрети" е колекция, съставена от Димитър Пампулов, съчетаваща изкуство и богата художествена история. Това двуезично издание на български и английски език представя портретите на известният художник Златю Бояджиев. С качествена твърда корица албумът пленява с изящен стил и изкусителен дизайн. Златю Бояджиев създава произведения, отличаващи се с уникален стил и дълбока изразителност. Творчеството му се разделя на два основни периода, като вторият следва след инсулт, след което Бояджиев се връща към живописта, рисувайки със своята лява ръка. В едни платна той изгражда формата плътно и обобщено с неокласически маниер, а в други използва някои импресионистични техники. Златю Бояджиев "Портрети" представя неповторима симбиоза между изобразителното изкуство и човешката душевност, като разгърва пред читателя палитра от емоции и моменти. Този албум е не само спомен за големият художник, но и прозорец към неговата майсторска и творческа душа.